концерт на симфоничния оркестър на Българското национално радио с диригент Георги Димитров завърши Международният музикален фестивал Варненско лято. Солист бе артистичният директор на форума Марио Хосен, който изпълни концерт за цигулка и оркестър от Юлиус Кониус. Произведението е създадено през 1896 година и е било често изпълнявано от Фриц Крайслер и Яша Хайфец. Марио Хосен сподели, че не е свирил виртуозния концерт на Кониус от младежките си години и с радост е посрещнал идеята на диригента Георги Димитров да се върне към него. Радиосимфониците предложиха в програмата си още знаменитото адажио из балета «Спартак» от Арам Хачатурян и деветата симфония на Дмитрий Шостакович. Тя има премиера през 1945 година, след края на Втората световна война, и се определя като абстрактна неокласическа творба, повлияна от Хайдн и създаваща аналогии с класическата симфония на Прокофиев. Изпълнителите бяха възнаградени с продължителни аплодисменти от варненската публика, изпълнила залата на фестивалния комплекс.